Ало, да, миличка, кажи. Да, миличка, идвам. Его тък му излязна от нас. Ти къде си? На центъра? След 20 минути идвам. Добре. Аре, миличка, цункам те. Аз паза. Баси бандити, некът маня, етка бисквитки минат и са тия банди, бе. Няма нито една кола да изкараме 5 лева, ба мамо, едната децата къщи са гладни. Прекрасна жега, мамо, наморели са прокурор. Има? Идва май някоя бандия. Чай да се скрие. Добър ден, господин полицай. Добър ден. Дайте документи. Документи за проверка. Не знам, господин полицай. Нормално започна. Айде на глоба сега. Сега. Стойте! Где реагира? Пак ми еба майката циганска. Ибрахим Илханов. Не съм ти бал майката циганска, не дей се отгоя така. Малкият Е салон. вярно. Малкият му ще видам. Гледайте. Колко не е тако било? Ами, 101, има един катър май вътре. Браво. Имаше една малачка, ама аз се майнах. Майнах е. Колко вика, бе? Да, знам. Да. Там пише, бе. Заповядай му. Кой ме занимавате с глупости? Я само момент. Джантите много кри. Секунда. На крака. Внимай какво правиш. Леко, господин полицай, ще щупите Трябва да си го завариш. Добре. Секунда само да видя дали има застраховка. Имам всичко. Всичко имам, всичко. Че да. А винетка имаш ли? Ма има. Не знам. Каква ти винетка? Каква ти винетка? Слез от колата. Слез от колата. Слез. Слез, застане там. Как те няма да имаш винетка? Къде си тръгнал по път? Къде отиваш? Да кара плудове. Отивам да кара плодове. Къде ще ги караш тия плудове? Плодив? Цялата ти кола мирише на крака, на разгланени яйца. Какво да правя, господин полицай? Ала, бе. Ами да бе. Какво става? Чайте се малко. Сега в момента имам работа. Да. С теб после ще се разправим. Какво стана? Що разговаряш по телефона? Мога без работа. Очите ти мълчи. Чакай малко, ме скъпа, чакай. Аз ще се звънна след един час. Добре ли? Аре. Я да видим с кой разговаря. Май. Чакай. Майка, Ало. Бангия да иба. Ало, да. Да, с стар ще разговаряш. Да. Да, става бангия, то е мъж ли то? Руска. Да. Само ти по-леко с обичите, ако можеш. Добре, окей. Гледам тук едно тигърче има. Изгарено. Гледам тук тия... Не знам за тази бандия.
Чудно от всякъде. Да го попитам. Винетка ще няма. Да? Самата е винетка, бе, момче. Тя се казва винетка, бе. Застани до колата. Застани, бе. Да. Винетката. Дамската чанта ли? Това работа има, нали трябва да е на стъклото? Добре. Имате едно фишчи от 55 лева. Къде са Пак ми има майката. Да. Да го помоля. Ти влез в колата. Ти влез в колата. Да, секунда. Секунда, слънце. Извинете. Фейсбук пари, какъв е? Мале, страшна си, значи. Добре. Ари, вечера ще се чаки. Добре, слънце, ай, целувам те. Спирай музиката. Спирай музиката. Дръж телефон. Дръж телефон. Сега какво правим? Да я напиша ли фиш? Вие ще кажете, господин полицай, аз не мога да реша нищо. Как е? Е, Пали да? Аз не съм полицай. Добре, ще паля. Щом казваш. Пали. Ай! Пали, бе! Кой искаш да паля, бе? Угаси колата! Угаси колата! Банджо! Пали ми цигарата! Какви хора сте? Какви хора сте така? Знаете красива ли е? Много. На колко години? На 21 ще стане на 22 с 12 месеца. Добре. А сега фиша, после ще го пиша. Добре. Иди, продай си плодовете и ми докарай 50 лева. Добре, господин. Ай, изчезвай. Ле. Пак нази с музиката. Ката е ба, бандя, ката е ба. И ба ми мамата е точно.